Thank <laughs> you. скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и скъпи зрители, вече имаме нашето заглавие на стената. Present Simple Questions. Ние продължаваме да се занимаваме с сегашно просто време. Вярвайте ми, има причина за това. И преди да започнем с въпросите, т.е. днес ще се научим как да задаваме въпроси в сегашно просто време и как да използваме спомагателният глагол, за да, за, за, за да създадем въпросите в сегашно просто време. Но преди да започнем с това, аз ви бях обещала, че ще ви давам по няколко глаголи, които ще ви трябват със сигурност в началото на уроците, за да видите как се спрягат те и да видите какви са, как правилото остава едно и също и как те получават едно, една единствена промяна когато се спрягат и тя вече вие знаете къде се намира тази промяна. Няма да повтарям. И така, днес, днес, днес ще се запознаем с глаголът pay. Той има две форми pay, pays. Сегашно просто време. Какво означава pay? Плащам. Плащам. И как се спряга този глагол? I pay. You pay. She pays, he pays, it pays. We pay, you pay, they pay. Pay означава, скъпи зрители, означава плащам, така се спряга и в сегашно просто време. Сега да видим следващия, следващата графика и да видим какво има на нея. Кой глагол сме подготвили отново за вас днес? Bye! Когато плащаме, ние купуваме нещо. В повечето случаи, така че глаголът buy означава купувам. Buy buys. И сега за произношение. I buy, you buy, she buys, he buys, it buys, we buy, you buy, they buy. Не го бъркайте с това, което идва от goodbye, bye като чай, като чао, не като чай, чао э, у, у, произнася се по един и същ начин, но има различно значение и се пише по различен начин. А това, което сме видали в момента е глаголът купувам. Продължаваме с следващия глагол. Всъщност, всъщност, момент, колеги, момент. Върнете се само да кажа нещо. Вижте, а, този глагол завършва на Y. Обаче това Y не се променя в I и E, а си остава Y. Защо? Защото пред Y имаме, съглас... имаме гласна, гласна буква. U. Гласна буква. И когато имаме гласна, пред, този, пред това y не, се, y не се променя. И направо в трето лице единствено число получава S, без да се променя Y. Продължаваме вече с следващия глагол, който е come, Означава идвам. Come, камс, важен глагол, ще дойда, и в, и в случай можем да го превеждаме като ще дойдеш ли с нас в такъв смисъл. Идвам. А, дойда. Даже. И как се спряга? I come, you come, she comes, he comes, it comes. We come, you come, they come. Две форми, отново и само две форми на глаголите в сегашно просто време. Глаголът come, comes означава идвам. И това бяха за днес новите глаголи, които научихме и тяхното спрежение. А сега да видим по-нататък какво сме подготвили за вас. Окей, okay, естествено и примери как да ги употребявате. Тук ще научим и няколко нови домички. Първото изречение. He comes with us all the time. Той идва с нас през цялото време. Или какво имаме в предвид? Ами ние ходим всяка година на плаж, ние ходим насам, натам. Той през цялото време идва с нас. He comes. Трето лице е единствено число с S окончание. Второто ни изречение. We buy groceries once a week. Groceries, скъпи зрители, означават продукти. Продукти за хранене. Отивате в магазина и купувате groceries. И как се превежда това изречение? Ние купуваме продукти един път в седмицата. Вижте, употребяваме и once a week. Значи, ние обикновенно купуваме продуктите за хладилника once a week. Един път в седмицата. We buy. Купуваме. И последното изречение. And we usually pay cash. И ние обикновенно плащаме в брой. Тук usually не съм го превела, но той се, той се слага вижте къде му е мястото отново. Да упражним мястото на наречията. Той е пред основният глагол. We usually pay cash. Обикновенно ние плащаме в брой или ние обикновенно плащаме в брой. Или ние плащаме в брой. Това бяха примерите с трите глагол, нови глаголи за днес. Сега, сега започваме да се учим как да образуваме въпросителни изречения в сегашно просто време. Кой ни е спомагателният глагол в сегашно просто време, скъпи зрители? Да чуя глаголът до. И сега да видим. Положително изречение. Казваме I speak English. И питам, аз казвам, с това първото изречение, аз какво казвам? Аз говоря английски. А второто изречение вече е въпросително и виждате разликата в двете изречения отпред. Въпросителното изречение започва с глагола do. И как се превежда това второ изречение? Аз говоря ли английски? I speak English. А вече когато искам да попитам, говоря ли английски? Казвам do I speak English. И сега, като правих този урок, ми дойде една идея, че всъщност въпросителното изречение в сегашно просто време се образува от положителното изречение и като прибавим отпред спомагателния глагол за съответното лице и число. В повечето случаи то е do. В трето лице единствено число само е does. Така че съставете си едно Положително изречение. За първи път го виждам. Толкова години а, говоря и преподавам английски. За първи път виждам тази формула, която а, беше нещо като, вау, открих топлата вода. Казваме положителното изречение и когато искаме да го превърнем във въпросително, отпред просто слагаме спомагателният глагол, подходящият за времето и за лицето и за числото. Окей? Така че. I speak English. Отпред слагаме едно do и казвам Do I speak English. И това вече става въпросително изречение. И сега да видим следващата графика. <към> Ето какво във всички лица, всички числа, как образуваме въпрос в английския, в сегашно просто време. Казвам I speak. Аз говоря и въпросът е Do I speak? Виждате, отпред слагам едно do и веднага става въпрос. Казвам You speak. Чи говориш? И аз питам Говориш ли? И само слагам едно do отпред и става веднага въпросително изречение. Казвам She speaks. Слагам does отпред. Does she speak? Защо е does? Защото знаеме, че ДУ в трето лице единствено число се променя и става does. He speaks. Does he speak? It speaks. Does it speak? We speak. Do we speak? Ние говорим. А говорим ли? You speak. Вие говорите. Do you speak? Говорите ли? They speak. Do they speak? Те говорят. Говорят ли? Вижте колко лесно става въпросителното изречение в английския. От негативното, от пред слагаме спомагателния глагол и става, по, и става от, по, въпросително изречение. Сега, едно, едно нещо тук да изясним. Което е също много важно. Вижте положителното изречение: she speaks, he speaks, it speaks. Вижте го тези три, три а, той тя то. Три изречения. Когато образува, а вижте отсреща и въпросителното изречение. Speak, вижте, does she speak. Спик няма вече е с окончание на края. И защо е така? Защото о, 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 спомагателният глагол в случая отнема това окончание. И окончанието пада върху спомагателният глагол. Така че, когато образуваме въпросително изречение в трето лице единствено число, в сегашно просто време и употребяваме спомагателният глагол до положителното изречение. Получава положителният глагол, получава основният. В положително изречение получава окончанието S накрая. Когато правим въпрос от това изречение, това S, това спрежение пада върху спомагателният глагол. И не може да се каже Does she speaks? Той по принцип може, но не е правилно. Значи казваме she speaks, но не казваме does she speaks. Това S е отишло върху does. Когато имаме в началото на изречението, на въпросително изречение does, това означава, че ние говорим за трето лице, единствено число. И няма нужда. Да слагаме това окончание, С, в края на основният ни глагол. Защо говорим за основен и друг глагол? Защото, виждате, в тези изречения вече имаме два глагола. Имаме спомагателен, който не превеждаме, и имаме а, основен глагол, който стои на трето място в изречението. Първо е спомагателният, после е подлогът и после чак на трето. Място отива главния глагол. И вижте, ако трябва да задам, ако трябва да кажа първите две думи на което и да е от тези въпросителни изречения, Do I", това, в, тези две думи нищо не ми казват, освен, че става въпрос за мен и освен, че става въпрос за сегашно просто време. Първите две думи даже... Не, а, не казват какво действие се извършва. Трябва задължително да има трета думичка, която е основният глагол. Той стои на трето място в въпросителното изречение в сегашно просто време. И така, видяхме как се образуват въпросителни изречения в сегашно просто време с, с, във всички лица и във всички числа с помагателния глагол «ду». Продължаваме с следващата графика и да видим сега примери за което. Казваме It Rains. Вали, вали дъжд. Това не значи, че в момента вали, а по принцип казваме It Rains every summer, например, всяко, всяко лято. Но ам, целта тук е да видите. Дала съм възможно най-краткото изречение. За да видите от най-краткото за, за съставането на едно кратко въпросително изречение в английския сегашно просто време, кои са основните, а, основните неща, които трябва да ги има в изречението. Трябва да има подлог, трябва да има и глагол. It rains е положително изречение. За да го превърнем в въпросително изречение, вижте веднага отпред слагаме. Uh, спомагателен глагол и казваме Does it rain? Does it rain? Нали? Uh, от It rains е станало Does it rain? Спомагателен глагол в трето лице е единствено число подлук и основен глагол който в трето лице единствено число виждате във въпросителното изречение изгубва окончанието си S. Нарочно в първото изречение съм ви дала едно голямо главно S, за да видите как него го няма в въпросителното изречение. It rains положително изречение в сегашно просто време. Does it rain? Въпрос в сегашно просто време. Започваш с помагателен глагол и основният глагол е на трето място и той е загубило окончанието си С. Това го повтарям, за да можете да го напомните, да си, да го, не да го напомните а да не го забравяте, т.е. да го запомните много добре. Както слагахме, С в трето лице единствено число, за да създадем положително изречение, да спрегнем глагола в сегашно просто време, така това С изчезва. Във въпросителното изречение. Много, много важна подробност. Не може да стане does it rains. Грешно е. И а да видим и следващото ни изречение. It usually rains in the afternoon. Обикновенно вали след обяд. It usually rains in the afternoon. Всичките ни части на изречението са на правилното място. Имаме подлог в началото, имаме usually наречието за честота, имаме глагола rains, прегнат в трето лице единствено число и имаме наречие за време отново, което показва колко често или кога точно се извършва това действие in the afternoon. Окей, okay. сега от това изречение ще направим, положи, ще направим въпрос. И как вижте, отпред просто слагаме едно с спомагателният глагол. Does it usually rain? И абсолютно с цялото останало изречение го залепваме отзад. Без с една единствена промяна в, върху основния глагол, където той губи окончанието С. И така, It usually rains in the afternoon. Does it usually rain in the afternoon? Казахме обикновенно вали след, следобяд. И отдолу питаме вали ли обикновенно следобяд? Това нерачно е даден, ви го дадах този пример, да видите а, голямата подробност и важна подробност за това в трето лице, как това S изчезва, когато създаваме а, въпрос. И продължаваме сега да видим следващата графика. Аз ги правя графиките, но не помня каква е тяхната последователност, скъпи зрители, за това всяка графика е изненада за мен. Така, за, когато задаваме въпрос, в английския, нали и във всеки друг а, език, ние трябва да отговорим. Трябва да знаем как да отговаряме на тези въпроси. И затова отгоре съм писала Answers. Answer означава един answer, означава един отговор. Answers с това S на края означава много отговори. И сега на въпроса: Do you speak english? Като ви питат вас, do you speak english? И имаме три различни отговора. Ние с тях горе-долу се запознахме също и в, в воротите за глагола съм, но сега да ги повторим отново, те тук изглеждат по малко по-различен по начин. Първият и единствен отговор, който вие трябва да казвате, това е yes. Говорите ли английски, казвате yes с самочувствие, дори да, да знаете само три изречения. Така. След това, това е най-краткият отговор и на български означава да. Вторият ни отговор, малко по-дълъг от първия, е Yes, I do. Което е малко по-дълъг и малко по-кратък. То е средният отговор. Означава аз да, говоря. Обаче запомнете, вижте в червено това do. Защо е do? Значи, значи а, краткият ни о, краткият отговор е създаден от подлога и спомагателния глагол, а не е създаден както в българския, но в българския български няма спомагателен глагол в случая от основният глагол. Не казваме yes, I speak, а казваме yes, I do. Щом ви е зададен въпросът с do, Краткият Ви отговор ще включва също, същият спомагателен глагол. Когато въпросът е зададен с един спомагателен глагол, Вие краткият Ви отговор ще включва този глагол. Ще включва а, личното местоимение, подлогът на изречението и спомагателният глагол, да се разберем. В български е основния глагол, виждате да говоря, но в английски е краткият отговор е do, т.е. с спомагателният глагол. Както сме гледали по филми, вие, еди коя си, Елена, ще вземете ли за съпруг, взимате ли за съпруг, еди кой си, и много често, ако сте чували, там казва yes, I do, което значи да, взимам, но използваме спомагателният глагол, за да дадем този отговор. Питат ви, do you sing? И ако пеете, вие казвате, yes, I do. Пееш ли? Да, пея. Само, че няма да използваме основният глагол, а спомагателният. Третият отговор е най-дългия, който вие избирате кой от всичките тези отговори да дадете. Вярвайте ми, много често, най-често се употребява втората форма, кратката форма. Не първата, не третата, втората, тази на която отпред има две. Yes, I do. Okay? Но, за да, за да го знаем за информация... Uh, трябва да знаете, че има и дълъг отговор. Yes, I speak English. Можете да отговорите и по този начин. Значи, на въпросът Do you speak English казваме или Yes, или Yes, I do, или казваме Yes, I speak English. Нормално положително изречение. Yes, I speak English. Или на български. Да, говоря английски. Само, че ние, когато а, тръгнем да говорим с някой и, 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 и те ни питат: а, Говорите ли английски? Или пеете ли, готвите ли? И по принцип много рядко използваме: Да, аз пея добре. Или Да, аз говоря английски. В повечето случаи казваме: Да, говоря. Е, така и в английски. Само, че там използваме спомагателния глагол и личното местоимение, за да създадем тази кратка форма. Я да видим сега какво имаме на следващата графика. Имаме ли такава? Така, че Yes, I do. Може да бъде краткият положителен отговор на всички въпроси в сегашно време. Какво съм имала предвид в с това. Ако те, ако те питат Do you speak English? Do you drive a car? Do you, do you, do you Без значение какъв е основният ви глагол. Do you sing? Do you fly? Do you swim? Do you play? Do you, do you, do you? Нали, всичките тези въпроси Вие Без значение какъв е основният глагол Вашия кратък отговор ако е положителен, той ще бъде Yes, I do. Да ви питат, взимате ли този мъж за съпруг? А, може, пеете ли хубаво? А, плувате ли всеки ден? А, упражнявате ли се? Свирите ли на пиано? Пушите ли? Пиете ли кафе? Ако положител... Ако, ако отговорът ви е положителен на този въпрос, казвате Yes, I do. Това е краткият Отговор, без значение какъв е а, у, а, основният глагол в изречението. Продължаваме с следващата графика. И сега, ето ви два примера. Do you create problems in school? Вижте го, това е изречение. Това е въпросително изречение. Do you create... Problems in school. Трябваше да има отзад а, въпросителен знак на българското изречение. Защото това е въпрос, който аз питам детето ми, кое на, чието, чиято учителка ми, създава, ми се обажда всеки ден, и аз го питам: Създаваш ли проблеми в училището? И, и той седи мочи и аз казвам Да, създаваш yes, you do. Ok? You do. Което, с което съм отговорила на собствения си въпрос. Да, създаваш човеко. You do. Следващият въпрос. Тук като имате предвид, че в първото изречение основният ни глагол, глагол е create. Create, оттам идва creative, креативен, да създадеш нещо. Вижте, ние при, в краткият отговор него не го използваме. Казваме Yes, you do. Това означава, че казваме Да, създаваш, потвърждаваме, отговорът ни е положителен. Следващото изречение. Отново питам те. Do you go out every night? Излизаш ли навън всяка вечер? Do you go out every night? И аз пак отговарям, примерно, от твое име. Тинейджърката ви, ви, дъщеря, която излиза всяка вечер, питам, Do you go out every night? Или питам приятелката ми, Do you go out every night? Излизаш ли навън всяка вечер? И, и, и аз си казвам, Yes, you do. Да, излизаш. Само, че използваме. Краткият отговор тук, в който има подлог и спомагателен глагол. И защо съм дала тези две изречения на една графика, колкото и да са дълги? Защото, вижте, в първото ни изречение основният ни глагол беше create. Във второто ни изречение основният ни глагол е go out every night. Go out е фразеологичен глагол, което означава излизам навън. Но в кратките отговори в двата случая са you do. Защо? Защото краткият отговор съдържа личното местоимение или подлога в случаят you и съдържа спомагателният глагол на, за, за времето от, а, от, от, от въпросителното изречение. Да видим следващата графика. Отново имаме упражнение с въпроси, защото и с кратките отговори. И как да създаваме въпроси, и как да отговаряме с кратките отговори. Защото а, си мисля, че това е една една част от английски, която е нямаме във български и трябва малко повече да наблегнем на нея. Задаваме въпрос Does she look good? Does, спомагателен глагол, she, подлук, look, look, основен глагол, good. Does she look good? Тя изглежда ли? Добре, вижте на български. А, това изречение може да започне и с съществи, и с подлога, а може да го кажем и изглежда ли тя добре, но в английския пак казвам, така, такива вариации интерп... и импровизации не можем да си правим. Там има строго определена формула. Does she look good? Спомагателният глагол е отнел това S, което трябваше да има looks и е станало she look good. Ако беше положително изречение само, как ще еш да стане? She looks good. Но понеже въпросително, това е го няма отзад. Does she look good? Така изглежда изречението на английски. Тя изглежда ли добре? И казваме yes, she does. Да, изглежда. Какво сме използвали за този кратък, кратък отговор? Използвали сме е, подлогът, което е she, тя. Говорим за нея. Тя дали изглежда добре? И спомагателният глагол, с който сме започнали въп... изречението. Yes, she does. И още едно изречение. Does she speak English? Тя говори ли английски? И ние казваме да, говори. А на английски как ще стане? Да, говори. Ще стане. Yes, she does. Пак отново казвам, в тези две изречения говорим за трето лице, единствено число, където look and speak. Не са получили а, това окончание е с накрая, но то е паднало върху спомагателният, спомагателният ни глагол. И казвам също, че в двете изречения основният глагол е различен. И въпреки всичко, и на двете изречения положителният кратък отговор е еднакъв. Така че за положителните кратки отговори основният глагол нас не ни вълнува какъв е. Защо? Последно, защото те се образуват от подлога и спомагателният глагол. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Вие ни пишете на нашата фейсбук страница, аз уча английски или на моят имейл nicolaya.bi.television.com Have a beautiful day!